Здравейте, днес сме в сайта jagi.com. Ето го. Така. Ето мене. Сега ние ще играем на играта Кой си ти? Зареди. Аз днес си направих акаунта. Айде. Ето, зарежда. Старт. Аз ще играя с робот, защото нямам приятели. Така, аз съм ето това момиче и сега питам. Жена ли си? Не е жена, значи сега махам всички жени. Сега ме... ама трябва задължително да съм отговорила правилно. Сега ще питам... С сини очи ли си? Не е с сини очи. Махаме всички с сини очи. Но между другото, понеже не всички четат коментарите ми, ето вижте какво ще стане аз ако... Ето. Да, и тук ви изписва нещо. Значи сега питам аз пак. А сега към това, което ще ви кажа. Който иска да ми пише в коментарите, може чакайте, че загубих мисълта. Може аз да се абонирам за някой и той да се абонира за мен. Първо аз ще се абонирам, после той ще се абонира за мене и така всички ще са щастливи. Съгласни? Пишете в коментарите. Сега спитам, с цаки ли си? Чакаме отговор. Не, махам всички с цаките. Опа, Елис. Някой път ще я снимам и на Гаррис Мод. Какво да питам? Имаш ли дълга коса? С дълга коса е човека. Значи ще или Джон, или Рамбо. С дълга съм. Някой казва, че съм мегачи тъпата геймърка, но аз не смятам така. Значи той е Джон Сина. Не! Не съм плешива. Решила съм да играем 2 игри поне. Yes! Ще играем още една игра и това ще е само от клипа. Който иска може да се регистрира. Аз съм Николас. Сега аз го питам. Жена е. Ще е лесно. Апа. Този път снимам от компютъра на баща ми. Не от лаптопа ми. Сега какво да питам? Със сини очи ли си? Значи Дженифър, Фърги, Гага и Пинк да се махат. Значи тя ще е или...
Така ще питам. Чернокош ли си? Той е упи. Така. Упи. Упи ли си? Познах. Ами, това смятам да е за клипа. Чао!